Здравейте на всички! Време е за зимното изкачване на връх Руй. Ще ви покажа невероятните гледки и природата на Трънско, която откриват през това време на годината. Времето е леко хладно, но е перфектно за движене и човек да не стои на едно място. Бърз апдейт. Тази годишното изкачване на връх Руй започва от село Ломница, но аз закъснях малко, на половин час зад основната група съм. Ще видя дали ще ги настигна. Предстои да видим. Стартираме прехода към връх Руй от село Ломница. Селото се намира на около 5 км от град Трън, тръгвайки в посока към ждрелото на река Ерма. Самият маршрут до върха е с приблизителна дължина от 5 км и 750 метра с 663 метра положителна денивелация. Преходът е сравнително лек и с умерено темпо може да бъде изминат за около 2 часа и половина-3. Ето вече настигаме една група хора. Значи се движим добре, въпреки изоставането. Почиваме по-малко, но все пак не забравяме да се хидратираме, защото е важно при всякакви условия, независимо дали е студено или топло. Хубаво е човешкото тяло да е хидратирано и да може да се възстановява. Нагоре обстановката става все по-снежна и по-завладяваща, но трябва да се внимава за ледени участъци, които може да ни хлъзнат, така че трябва да вземем мерки. И винаги е добре при планински изкачвания да се взима някаква щека. Моята е от стари ски, но върши работа. Вече задминахме 8 човека, така че движиме се по план, наваксваме изгубеното време и се наслаждаваме на природата и гледките. Ето по-напред се забелязат хора от основната група, така че наистина успяхме да наваксаме това изоставане и то без да се уморим много. Ето, отдолу тръгнахме и вече сме почти по средата на пътя. Малко става до самата хижа Руй. Тя е в подножието на Орловец и връх Руй. Продължаваме напред. Когато сте в гората, винаги внимавайте за падащи клони, защото може да пострадате сериозно. Затова очите на 4, както се казва. Ето вече съзираме хижа Руй, както и основната група. В хижата ни очакват топли напитки и малко почивка и след това продължаваме към връх Орловец. Продължаваме с изкачването към връх Орловец. Малко сме доброволците, които ще минат първо през него и чак тогава на връх Руй. Ето вижте какви гледки се откриват в подножието на връх Орловец, въпреки по-мрачното време и доста силния вятър. Все пак си струва да се види. Ето в момента сме малко по-нагоре. Билото на връх Орловец ни предпазва вятъра и може да се снима и види гледката малко по-спокойно. Ето натам е сръбската граница. Тук в подножието са
село Ломница, хижата, от другата страна е Богойна, Начинци, Жрелото. Истинските планинари бих оценили тази гледка. Ето от другата страна е връх Руй. Той е с 100 метра по-висок от връх Орловец. При по-ясно време се вижда идеално, но сега е обята мъгла. Ето и подложето, останалата част от групата, която реши да пропусне Орловец и да се качи директно на Руй. Но ние продължаваме напред. Ето там по билото и се стига до Руй. Иначе отдясно се пада Сърбия. Тук минаваме точно границата между Сърбия и България. Не е най-подходящото време за снимки, но пък все пак си заслужава. Така че препоръчвам ви да посетите нашия край. Руй, Орловец, има и други изкачвания през годината. Местното трънско туристическо дружество се грижи за организацията, за изкачванията, за поддържането на маркировката. Така че е на доста високо ниво. Май месец пък се провежда Трън Ултра Рън, който набира все по-голяма популярност, така че има какво да се види в нашия край. Хайде напред по билото. Тук наблюдаваме кадри малко преди връх Руй. Слънчевите лъчи бяха пробили облаците, които бяха надвиснали над нас, и това позволи да се открие по-голям кръгозор. Разбира се, при по-хубаво време гледките са още по-впечатляващи, но предвид условията в днешния ден и това ни стига. Всички достигнахме благополучно 1706 метра на връх Руй. Там времето обаче се развали изключително рязко, което не позволи да се направят кой знае колко добри снимки, а и не биваше да се застояваме твърде много горе. След като изкачихме връх Орловец и връх Руй, слязахме до хижата. Там хапнахме топла храна, чайчета, топли напитки. Не снимах вътре, тъй като чая беше доста привлекателен и всичко го нападнахме бързо, както и други сгряващи средства. На няколко места се откриха хубави гледки, но имаше и доста мъгла, която попречи на цялата видимост. И въпреки това, мисля, че всички останаха доста доволни. Въпреки вятъра, въпреки преспите, но все пак, който е тук, очаква такова нещо през този период на годината. Важното е, че всички са добре, няма отпаднали, всички са оцеляли. Заредиха се максимално и сме готови за нови приключения в градското ежедневие. И вече сме отново в градската среда. Преходът до връх Руй се получи доста добре. Успяхме да се раздвижим в мразовите декемврийски ден и успяхме максимално да заредим енергийните банки. Ако клипът ви е допаднал, ще се радвам да ме подкрепите, като се абонирате за канала. Напълно безплатно е. Също така може да ме последвате и в социалните мрежи, които са свързани с канала. Тях ще ги намерите в описанието на този клип. Очаквайте доста интересно и информативно съдържание в бъдеще. И помнете, бъдете активни, движете се повече и останете свързани с природата. Ще се видим на Трън Ултра Рън.